Колата на свещениците се движила по главния път от Варна към Русе. Заради високата скорост, която се е движила автомобила, шофьора изгубва управление, след което следва удар в това дърво и колата избухва в пламъци. Сигналът за инцидента е подаден около полунощ. По предварителни данни на 99% става въпрос за свещеници от Басарбовския манастир от покрай град Русе. Изводите, за да стигам до това, че са свещеници, са два кръста. Един е намерен на местопроизшествието, другия е намерен на, по време на извършване на аутопсията. Съжаление, както ви казах, има и трети труп. Напълно е възможно да е човек, който е качен на стоп от водача. При адския удар са загинали игуменът на Басарбовския манастир, архимандрит Антоний, иеродиакон Софроний и свещеникът Венелин Петков. Тримата са поредните загинали в този участък, разказва Найден, който живее на метри от главния път. Крайна сметка, абсолютно нищо не успях да разбера, докато сутринта не разбрах от новините. Много често стават произшествията, особено на абсолютно същото място. Месец направиха мантинелата, която в момента е съборена, и точно след 3 дена кир на абсолютно същото дърво се вряза. Според първоначалните данни на полицията, причината за тежкия инцидент е високата скорост.